Когато имате трайни увреждания и не сте в състояние да се придвижите до изборното помещение, можете да гласувате с подвижна избирателна кутия, като за това подадете заявление в общината до 12 октомври. След тази дата можете да подадете заявлението и до 21 октомври, но само ако за вашето населено място има назначена подвижна избирателна комисия. Избирателите с увреждания гласуват с подвижна избирателна кутия, но не и членовете на семействата им.